Откакто хората създадоха земеделието, те се научиха как да се установяват. Научиха се да събират другите около себе си, да пускат корени, буквално и метафорично. Научиха се да обичат земята, защото за първи път имаха време да помислят. Така че не беше градът този, който ни даде технологии, беше земеделието. Защото нещо се случи на предците ни. В момента, в който се научиха да обработват земя, те ставаха все по-добри с всеки изминал ден. Използваха всяка капка дъжд, всеки лъч слънчева светлина и никога не пропиляха възможностите на полето или промените във времето. Всичко това, за да изхранят хората. Тази технология, с която се гордеем, която наричаме наша, всъщност е естественият отговор на усилията на фермерите. Прогресът не е дар. Дължим го на земеделието, дължим го на земеделците, защото това е нашето земеделие. Представяме ви новия дисплей TMX 2050 от Trimble. Отвъд прецизност към решения в реално време.